12 лекари, 38 медицински сестри и 4 плажни линейки с 6 шофьора са ангажирани за здравното обслужване на летовниците по варнските плажове през тази година. Услугата се осигурява за 22-и пореден път от ДКЦ Света Клементина. Екипите ще дават всекидневни дежурства до 30 септември, като започват работа в 8 часа сутринта и приключват в 18 часа при вечер. Специалистите са разположени в 30 пункта във Варна и в курортните комплекси Свети Свети Константин и Елена и Златни Пясъци. Осигурената медицинска помощ е абсолютно безплатна включително и медикаментите и консумативите, припомнят от здравното заведение. През годините присъствието на медиците на плажовете многократно се оправдаваше, като те оказваха помощ и съдействие в различни ситуации. Благодарение на адекватните им намеси и съвместната им работа с спасителите на Българския червен кръст, през годините не бяха допуснати инциденти с фатален край в охраняемите зони през работно време, като имало случаи те да са оказвали съдействие и след края на работния ден. Най-честите ситуации, на които медиците са реагирали през годините, са плажен травматизъм, прорезни рани, колобиране в следствие на горещото време, но е имало и инсулти. Специалистите призовават летовниците да влизат в морето само в охраняемите зони, да не се къпят след употреба на алкохол или веднага след хранене, а хората с хронични заболявания да не се излагат прекалено на слънце в обедните часове на деня.